Здравейте! Отново сме заедно и продължаваме с етапите при организиране на изложения. Запознаваме ви какви основни грешки се правят и как да ги избегнете, за да имате успешно участие. Този път искам да се спра на контакта с медиите, как да планирате нещата във времето. Това важи както за изложение в страната, така и в чужбина. Отново подчертавам, че едно участие трябва добре да се подготви предварително. Основните грешки са, че всичко се прави в последния момент или някои от етапите изобщо се пропускат, като медиите, например. Ще спомена няколко правила, които обикновено чуждестранните фирми стриктно изпълняват и много държат на тях. Може и да ви се струва далечно във времето, но не е така, повярвайте ми. Медиите излизат с определена периодичност, има тематични издания и ако не се свържете с тях по-рано, ще изпуснете точното място за вас и вашите продукти и услуги. Няма да може да пуснете рекламата примерно 2 пъти, защото времето няма да е достатъчно. Ако ще се подготвя рекламна страница, тя трябва да е добре изпипана, ясна и с точно послание в изискания формат, а за това нещо трябва време. Ето и 5 важни стъпки при контакта с медиите. 8 месеца преди изложбата, не е рано, не се подвеждайте от многото месеци. Актуализирайте списъка си с медии, търговски и бизнес медии, местни и регионални. Помолете организатора на изложбата да ви препоръча добри местни медии. Изложенията обикновено работят с медийни партньори, които предоставят отстъпки на участниците в изложението. Определете кой ще бъде основният контакт с медиите от вашата компания. Свържете се с медиите. Подгответе първоначално основната информация за тях. Ето за това говорих и в първото видео. Ранната информация е много важна, както за организатора, така и за медиите. Направете своя работен медиен план. Кога ще има публикации, в кои издания, с каква периодичност. 3 месеца преди изложбата информирайте медиите за всички последни продукти на компанията. Фиксирайте датата с организатора за вашата пресконференция или семинар, който ще се проведе по време на изложението. Подгответе папките за пресата. Ако сте се свързали с чуждестранни медии или обикновено организаторите работят и с такива, подгответе превод на материалите си. Направете качествени снимки на вашите продукти, които да предоставите на пресата. 3 седмици преди изложбата поканете търговски бизнес медии, които да дойдат по време на изложението на вашия щанд или пресконференция, ако организирате такава. Изпратете им печатна покана или ги информирайте лично. Уведомете организатора за интересни събития, които планирате по време на изложбата. 1 седмица преди изложбата изпратете напомняне чрез имейл или поща, може и с лично обаждане. Веднага след събитието трябва да се уверите, че всички обещания, които сте направили пред журналистите по време на щанда на изложението, са спазени или ще бъдат спазени в срок. Изпратете до всички тези журналисти благодарствено писмо, че са посетили вашия щанд, пресконференция или семинар. Изпратете до тези журналисти, които не са посетили щанда ви, папка с информация за пресата. Останете в контакт с медиите до следващото си участие. Това беше съвсем накратко. Надявам се, че ще обърнете внимание на важността на тази информация, защото това също е част от вашето успешно участие. До скоро и мислете за добрата предварителна подготовка.